Съгласно насоките на Министерство на регионалното развитие и благоустройството, отчитайки необходимото време за проверки и други подготвителни дейности, община Казанлък определя крайна дата 10 май 2023 година за прием на заявление по процедура подкрепа за устойчиво енергийно обновяване на жилищния сграден фонд етап 1. Информират се сдруженията на собствениците на многофамилни жилищни сгради, че документите за включване в програмата за енергийна ефективност ще се приемат до 10 май включително тази година в Център за административно обслужване на булевард Розова долина 6. Обявеният от Министерство на регионалното развитие и благоустройство краен срок е 31 май, като период от 20 дни до края на месеца е необходим за обработка на последните постъпили заявления. В Общинска администрация е създадена необходимата организация в помощ на гражданите за кандидатстване по програмата. Подробна информация, както и образци на заявленията, са публикувани на сайта на Община Казанлък. Енергийното обновяване на жилищата се реализира по процедура подкрепа за устойчиво енергийно обновяване на жилищния сграден фонд етап 1 под мярка подкрепа за устойчиво енергийно обновяване на жилищния сграден фонд с финансиране по линия на механизма за възстановяване и устойчивост. Допустими са всички многофамилни жилищни сгради, които се управляват по реда на Закона за управление на етажната собственост и са проектирани преди 26 април 1999 година. Одобрените сгради ще получат до 100% безвъзмездна финансова помощ.